Но работи ли още Работи, да не го работи. правя пак? Работи. Примерно, за тая една година, и аз контравъпрос. Така. Знаеш ли с колко българските граждани са придобили повече, са повишили доходите си? По себе си мога да ти кажа и по хората около мене с нищо. Формално се е дигнало, поскъпнало е страшно много в магазините и 19 милиарда са изтегнаха заеми. Когато правихте промяната, Това промяна аз тогава при мен не инфлацията беше 1-2% преко сили. И като давахме 50 лева за COVID, за подпомагане хората, те даваха 50 лева. Сега, тези 4 години бездействия, те са трудни за минаване. Тази година поскъпването е Така, рекордно. с Хората над обедняват. 7 милиарда лева са отишли повече по фишовете, по сметките, на българските И граждани. е поскъпнал живота с 17 милиарда. Казвам ти го, аз като баща на как две да е деца и ти имаш 17 внуци. милиарда? Как да е? Много е поскъпнал живота на човек. Ама Ето да влезе в поскъпнал е, хранителния той. магазин до вас. Аз като виждам цените и се тряскам. Ама то за това растат и доходите. А ако нямаше правителство, нямаше и да растат. Защитаваш в момента това правителство с Защитавам, защото по-добро не може с да измисля. петимата премиери. Добре, тази работа тя трябва да приключи в един момент. Тя не може да продължи, знаеш това, което говори Пеевски, 3 години, 4 месеца. Това е абсурдно. Какъв е твоят дедлайн? До кога смяташ, че това чудо ще продължи? Докато има ръст на доходите, докато няма. може да стабилизира. Виж, Няма ръст на доходите. чакай, има, аз ти казвам, с 7 милиарда и кусор сме Това е разплатили само повече пари. номинално. Иначе Не е живота номинално, поскъпва. то е на фишовете, на пенсионерите, на учителите, на военните, на полицаите, Ама сиренето е на по-скъпо за фишовете. тях, бе, човек. Влизат вътре в магазина, сиренето е по-скъпо. Сега, това, Много. което правят КЗК, това, което правят